Добър вечер на Зоя Димитрова. Добър вечер. Първо да кажем, че днешният сериозен инцидент, Зоя, има дълга предистория между Русия и Турция. Да, през октомври на два пъти руски самолети нарушиха въздушното пространство на Турция, което доведе до остри протести от турска страна. След това беше свален и един дрон, който беше руско производство, но Русия не призна, че не е, но каза се, че не стана ясно, че е той. Но от няколко дни наистина отношенията между двете страни доста се изостриха по въпроса за руските бомбардировки в районите, населени с тюркмени. Руският посланник, мисля, че не посланника, Шарже Дафера, е бил повикан в Турското външно министерство и му е бил отправен протест, тъй като тюркмените в никакъв случай не може да се каже, че са ислямски терористи, че са свързани с ислямска държава, но те принадлежат, те са част от сирийската опозиция, която води битката срещу режима на Башар Асад. Добре, Зоя, след малко ще се върнем на по-глобалния поглед, но първо малко да уточним конкретните данни. Турските военни публикуваха карта на GPS проследяването на руските самолети. Ние имаме тази карта и ти също я видя, беше публикувана и в турските и световните медии. Какво показва тя, картата? Картата показва, че в един наистина много насечен район на границата, в който турската територия се врязва като триъгълник в Сирия, на около 4 км навътре в Турция, поне това е турското твърдение, е прилетял самолета, който през това време, за 5 минути, към него са били отправени 10 предупреждения от двата турски изтребителя, които са били в близост. Това съобщение беше потвърдено съвсем скоро, преди малко, от американски пилоти, които са засекли на своите честоти тези предупреждения. Също имаше и едно потвърждение на Пентагона, според информация, с която разполага, че предупреждения наистина са били отправени. Това е последната информация, както и също така една за сега неофициална информация, но пак от турска страна, че пилотите не са убити, а се намират в ръцете на тюркмените. Това е по фактологията. Впрочем, всичко това съвпадна с днешното представяне на новото турско правителство. Много силна реакция на стария нов министър-председател Давутоглу, който какво казва? Давутоглу каза, че Турция е готова на всичко и ще направи всичко, за да защитава своята сигурност. Можеше да се очаква подобно изявление и то е не по-малко силно и е отговор до някъде на думите, които каза руският президент Владимир Путин, който каза, че този инцидент ще има трагични последици за руско-турските отношения, което прозвуча малко като заплаха в Турция. И да се върнем на това, защото мнозина днес казват, че руснаците получиха това, което си търсят. Защото ако върнем лентата назад, напрежението между Турция и Русия, изобщо оставям статистиката на историята, колко войни са се водили между Русия и Турция от времето на империите, най-новата история, да кажем, първо, турците трябваше да преглътнат Крим и кримските татари. Второ, да преглътнат думите на Путин за арменския геноцид. И сега вече по отношение на сирийските тюркмени. Отношенията между Турция и Русия винаги имам предвид последните години, много добри по отношение на икономическото сътрудничество и това караше Турция да не акцентира върху дълбоките различия, които имат по почти всички политически въпроси. Проблема за Сирия наистина стои много остро между двете страни, защото те са на диаметрално противоположни позиции. Турция смята, че без свалянето на режима на Башар Асад, без уреждане на ситуацията в Ирак, едва тогава ще бъде възможно унищожаването на ислямска държава и създаване и установяването на мир в района. И широката коалиция. Докато Русия подкрепя режима на Асад и това по никакъв начин не може
по никакъв начин не може да бъде прието от турската страна. Последен въпрос, само с едно изречение. Можеше ли президентът Ердоган след тази победа и след подкрепата на турските гласоподаватели да продължи да толерира това дразнене от страна на Русия? Защото ние ще говорим след малко и с Димо Гюров. Едва ли самолетите не са разбирали какво правят? Така е. На срещата в Анталия на G20 миналата събота, която последва непосредствено след атентата в Париж, това, което като реакция на турските медии, по-скоро не бих казала на президента, имаше известно недоволство от това, че западните страни решиха така внезапно завиха към Путин, търсейки опора в желанието си за битката срещу ислямска държава. И може би това отразява и общото настроение в Турция в това отношение. Много благодаря. Пряко Зоя Димитрова за това, което стана днес. Както можеш да се очаква, Русия реагира остро.